Кризите в България могат да се преодолеят чрез редовно правителство и с участието на хората, чрез грижата за всеки един човек. Това заяви в Карлово водачът на листата за областта от Демократична България Обединение Велизар Шаламанов. И аз съм истински горд, че в нашата листа имаме хора от Карлово, от Асеноград, от Първомай, от Раковски, от Стамбулийски, от всички краища на област Пловдив. Хора, които са професионалисти, опитваме се по различни начини да представим нашите идеи за промяна и да наистина да вдъхнем увереност, че тази промяна е възможна с лицата, които сме събрали. От Карлово работим с госпожа Бонка Карчева, с Атанас Костадинов, известен адвокат, корпоративен адвокат. Но цялата ни листа, както посочих, са хора, които са се доказали. И най-важното, които независимо от професионалните си успехи, са готови да се ангажират с неблагодарната политическа дейност, за да могат да постигнат повече за другите, не само за себе си. Задачата на политиците никога не е била лесна, но аз считам, че всички научиха своите уроци и това, което Демократична България предлагаше и в предните два парламента, сега ще бъде по-лесно разбрано, ще бъде подкрепено. Ние правим всичко възможно да получим мандат за съставяне на правителство, защото знаем как, защото можем да участваме в консултации. Демократична България по своята същност е обединение между три партии, които доказаха в последните три години, че три е много повече от просто едно плюс едно плюс едно. Това е обединение, което може да извърши промяна с участието на всички хора. Заедно с водача на листата бе най-високо класиралата се българска тенисистка в световната ранглиста Мануела Малеева. Тя посочи, че през последните години работи с швейцарска фондация, която осигурява ортопедични грижи на болни деца в България. Това е много голяма дупка в българското здравеопазване. Грижата към децата и хората с увреждания. В България няма модел, който да може да поеме да направи един кръговрат около всяко едно от заболяванията или проблемите, които едно дете или един човек може да има. Родителите от Варна пътуват до София, търсят специалисти, един е тук, друг е там. Отношението. Това е една тема, която е трудна за мен да говоря, защото виждам страданието на тези родители, отношението към тях и към болните им деца. Какво може да се направи в България? Знаем опита ви в Швейцария. Свърза се, както казах, през последните години с вашата дейност там, но все пак какво може да се взаимства? И готова ли е държавата ни, разбира се, да поеме тези практики? Има страшно много за взаимстване. Всъщност ние не трябва нищо да измисляме тук в България. Всичко е готово. Или поне можем да го нагласим за българските условия. Но точно това, което казвам, в някои сфери липсва обучение, в друга липсва покриване от здравната каса, в трето липсват специалисти, място, където това да се случи. И е трудно. Тези последни 12 години, в които аз наистина съм в България, аз превеждам на всеки един от прегледите, който швейцарския специалист, доктор, прави. Така че съм видяла хиляди деца, които са минали, съм се запознала с хиляди съдби. Много ми се иска в един момент, нали, здравеопазването като цяло в България е тема, която е... знаем, че нивото ни тук не е добро. В един момент в парламента да влезат специалистите, докторите, като доктор Симичев, като доктор Таня Андреева, които тя специално има работи точно с деца с увреждания, които да започнат от някъде промяната. Много ще е трудно, много ще е сложно, няма да се случи за една-две години. Кандидата за народен представител от Карлово Бонка Карчева коментира, че след 14 ноември трябва да се приеме държавния бюджет.
така наречените партии на протестите, ако се сформира и правителство, партиите трябва да седнат, да говорят за редовно правителство, за подготовка на този бюджет. Бюджетът е изключително важен. Важен е не само за страната, важен е и за общините. Защото в противен случай новата финансова година ще започне с една 12-та от предходната година, което мисля, че ще затрудни и държавата, ще затрудни и общините. Малкият бизнес пак го няма. Малкият бизнес е унищожен вече. Особено след тази пандемия. Мерките, които ги предприеха и 60 на 40, и 80 на 20, те не стигнаха до малките бизнесмени. Нека да не изключваме и самоосигуряващите се лица. Заради пандемията преди съдилищата бяха затворени. Адвокатите, те също нямат работа, а те са самоосигуряващи. Немалка част от постъпленията в бюджета пристигат точно самоосигуряващите се лица. А тях ги изгубихме. Кандидатите за народни представители от листата на Демократична България Обединение са с номер 30 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.